Здравейте, аз съм Вероника от Human Design Journey. Пътешествие с Human Design. Имате ли волята да поговорим за центърът на сърцето? Или центърът на волята? Това е един от четирите двигателя, много мощен, в тялото, който задвижва волята и силата на егото. Има много важни биологични съответствия, въпреки че изглежда малък като център, съдържа жизненно важни органи в себе си. В 21-я портал е сърцето, в 51-я е жлъчният мехур, в 40-я е стомаха, а в 26-я е тимусната жлеза, която отговаря за изграждането на имунната ни система. Представете си сега при такова съответствие с такива жизненно важни органи, какво значение в света има това, дали използваш коректно тази енергия, волева енергия. Функцията на егото и силата на волята е материалният свят, себеоценката и личната стойност. Хората с дефиниран егоцентър са 35% от хората и те имат постоянен достъп до силата на волята. Естествено чувство за себе си и тяхната стойност лична и фиксиран начин на справяне с материалната плоскост от гледна точка на сделки, договорки и обещания. Тоест, хората с дефиниран център на сърцето притежават постоянен достъп до енергия за до волева енергия. Те са обикновено мързеливи или по-точно не използват тази енергия волева, когато не им е нужна. Докато не се изпразни хладилника, това е много трайбъл, много племенна, лепкава енергия, докато няма нужда от нея, тя не се проявява. Цялата фабрика работи, докато не произведе продукт, който има нужда да бъде продаден от егото, който да сключи съответните договорки, да в 26-44 да надуе стойността и да продаде съответно, да усети, да угоди какво би се харесало на общността и да му я продаде. Тоест, хората с дефинирано его, а това само 30% от хората са тук да се доказват, да се напомпват чрез сравнение с другите хора, това да ги мотивира, да ги стимулира, да спазват собствените си обещания, да ги дават на първо време, когато усещат, че имат волята за конкретното действие, да знаят кога да си почиват, те знаят, естествено, ако са автентични към себе си, защото това е един от центровете, които лесно може да бъде пречупен, особено като малък от друго дефинирано его, да не усещат стойността си. Но по принцип имат естествено усещане за стойността си, за разлика от недефинираните, които са 65% от населението на хората. Имат непостоянна сила на волята, не са устроени да се доказват, а са тук да се приемат, че те са перфектни такива, каквито са. Не са тук да дават никакви обещания, да се сравняват. Те нямат консистентна, постоянен достъп до воля, до волева енергия и могат да прекаляват, да свръхкомпенсират, давайки обещания и опитвайки се да се доказват колко са стойностни. Въобще хората с отворен център на егото са родени без усещане за собствената си себестойност. Конкретно усещане. Не се усещат колко са ценни всъщност. Просто защото ги има. Просто защото са там. Не оценяват себе си добре. Дори когато трябва да дадат цена за себе си, за своите услуги, цената на труда си, имат склонност да се подценяват. Затова е добре 20-30% да завишават това, което мислите, че заслужавате. Разбира се, готови сме да отидем и в другата крайност. The this and that. Това и онова. И да се надценим, нали, да се изхвърлим.
Тоест нямаме конкретно постоянно усещане за стойност. Не само за себе си, но и за нещата в живота си. Обожаваме да харчим пари. Отворено той харчи пари, за да си докаже, че заслужава. Не знае кога да спре с харченето на пари. Още не постоянен е в материалната плоскост. Парите лесно идват, но и лесно изтичат през отвореното его. Въобще, хора, които трябва да се научат как да оцеляват на материалната плоскост, без да дават обещания, винаги да си оставят отворена вратичка. Без да се насилват по волеви начин. Нали? Ако искаш да спортуваш, бъди готов, че няма да можеш да станеш всяка сутрин. Колкото и да си кажеш, но от утре всяка сутрин ще трябва. От утре спирам въглехидратите или там цигарите и така нататък. Трябва по-мек начин, защото погледнете колко много органи. Защо има толкова много инфаркти по света? Проблеми с стомаха, жлъчка, имунна система, автоимунни заболявания, алергии и така нататък. Всичко това е много свързано с тези свръхдаване на обещания, които толкова много се ценят в този материален свят, в който живеем, но който вече ни е достатъчен, защото еволюираме и търсим нещо повече от триизмерната връзка с Бога. Търсим емоционално удовлетворение, по-голяма цялостност, холистичност някакси. Та мантрата на недефинирания, на отворения егоцентър е: аз съм ценен, аз съм създаден да бъда перфектен. А центриращия въпрос е: опитвам ли се да се докажа и да се подобрявам все още? И давам ли все още обещания? Неазовата стратегия на отвореното его е да се опитва да се докаже от нещо, най-вече на себе си, в крайна сметка стойността си, и на другите. Но най-страшно на себе си, когато се опитваш. Това дали го правя, защото е трудно, искам да си докажа, че мога, или наистина го искам. И има усещане за ниска самооценка предимно и лична стойност. Трудност да припознае личната си стойност или искане подходяща цена за постиженията си. Не може да спазва обещания, обича да харчи пари. Вече ги казах тези неща. Здравословно и естествено състояние, доволен от стойността си, състояние да работи с хора без да дава обещания, влича се в работата си правилно чрез стратегията и авторитета си, без да е от желание за това за приятна персона. Неазовото състояние на дефинираното его е да бъде напомпано его и да очаква всичко наоколо да се движи според неговия ритъм, неговия пулс на егото, и да бъдат като него, дадат обещания. Подлагат другите на напрежение, да се доказват и да спазват обещанията и твърде силово да застъпват позициите си. В своята биологична природа сърцето е изключително сложно. Има в себе си портала, съдържа на шока, на The Trickster, измамника, който надува цифрите, избирателната памет, но също има портала на усамотяването, на самотата, 40-я портал. Да можеш да си дадеш пространство, да си починеш, както и Biting Through, 21-я портал, на това да притежаваш и да разпределяш ресурсите. Общо взето, свързано изключително много с лепкавостта на племето, на оговорките. Едната страна прави нещата за любов и подкрепа и оценка, потупване по рамото, а другата част, където 26-ти портал, капитализма, аз ще изхвърля буклука ти, направи еди какво си, това е цената. Дай ми цената. Ако искате да разберете повече за центровете в Human Design,
Каня ви да посетите моят канал Human Design Journey, моят интернет сайт или Facebook страница със същото име. Чао и до скоро от мен.